Днес ще поговорим за това какви избори имаме и как да управляваме времето си, когато сме понатрупали вече някакви спестявания, имаме инвестиции и да кажем, имаме едни 3 години време, където ако преценим, може да спрем да работим и да правим с времето си каквото искаме. 3 години казвам, защото нямам представа ви колко харчите на месец, колко до сега сте изкарвали, на какъв стандарт сте свикнали. Един простичък пример давам, като при вас може да е двойно повече или малко по-малко, но да кажем за Пловдив една заплата от 2500 лева, по 10 месеца или 12 става 30 000 лева и за 3 години стават 90 000 лева. Ако живеете в Пловдив и сте натрупали сума от 90 000 лева в инвестиции. Казвам, защото ако имате сума в банка 90 000 лева, тези сметки не излизат много, защото инфлацията си краде от спестяванията и ако сметнете, че може да живеете 5 години, особено по-дълъг период от една-две години, на петата, за първата могат да ви стигнат 30 000, но за петата година 30 000 вече ще са ви доста малко, защото всичко ще е поскъпнало. Та смятаме 3 години инвестиции, ако имате за Пловдив. Всеки може да стигне според мен до това. Нужни са години, естествено. Нужно е да спестявате първо. Нужно е да имате успешни инвестиции, т.е. да сте спестили 10, 20, 30 хиляди лева, които с годините да станат, да кажем, вече 90 хиляди. Или пък сте специалист във вашата сфера и сте, да кажем, стоматолог или друг лекар, който пък там вече още по-бързо може да се стигне до по-голяма сума спестена. Там е по-различно, защото там си е и призвание вече, ако спасявате и животи, не е нужно да мислите за напускане на работата, особено ако и ви допада. Ам, но да кажем в моят случай и за повечето хора са работили на работа, която е по-ниско квалифицирана, която не харесват толкова, на която са с хора, които не са тяхната тълпа, така да го кажем. Тоест, не са хора с сходни виждания за живота, с сходни хобита, просто на случайен принцип така се паднали в фабриката или в хипермаркета или където там работят. И това са колеги, които имаме пак приятели там, но да кажем, че не ни допадат чак толкова. Ако не беше заплатата, нямаше никога цял ден да прекарваме времето си с тези хора. И когато имаме в един момент 3 години, пак за някой може да е различно, може да е много малко това, може да са нужни 5 години, за да се чувстват по-спокойни, но може да се прецени вече да се напусне тази работа и да имаме пълна свобода за определен период от време, какво да се правиме с дните. И какви мисли тогава могат да ни дойдат на главата? Първото, и което е така, може би основно, че става много по-важно не къде работим и каква ни е заплатата, а как точно управляваме вече тези 3 години, тези инвестиции. Защото ако предприемем голям риск, може да стопим тези 3 години от 3 на една. Ако ударим и изберем успешна инвестиция и особено по-дълго време може да чакаме, тези 3 години може да ги направим 9 години, може да ги направим 10 години, което там пък вече сме много близко до пенсионирането или до пълната свобода. Зависи пак на колко години сме. Най-вероятно на средна възраст поне. Никой няма как да стигне до супер големи спестявания още на 20 годишна възраст. Няма и мисленето за тези теми сега, през които минавам. Но това е едно от първите неща. Много по-важно става как управляваш вече инвестициите, отколкото къде работиш. Много важно става част от деня ти или част от седмицата, ако не е всеки ден, да минава за образование, за финансовата система, за централните банки, какви лихвени проценти и каква политика имат, за инвестиционния клас, към който сме се насочили, може да се предприеме с леверидж да се купят имоти, да се рентват, може да се купи криптовалута, може да се купят благородни метали. Нещо, което ни е интересно, естествено, колкото по-голямо става богатството, се диверсифицира във всичките вече тези инвестиционни класове. Но нещо, което ни е интересно, трябва да насочим някакво време в тая посока, да сме в час с инвестицията ни, защото има bull, bear маркети, тренда се сменя, циклите са различни, в един момент си
голям загубеняк с една инвестиция, която първата, която ми идва на ум е среброто. Всичките, които последните години са държали това нещо, са били а, нито бият инфлация, нито нищо и сега за една година нещата се обръщат доста бързо и да кажем някой, ако има една година в сребро инвестиция, спестявания, инвестирани, за по-малко от година вече има близо 3 години. Или обратното. 3 години, не обратното, или по-голямо. Ако си имал 3 години в сребро, вече имаш 10 години. И това имаш много избори вече. Оттам нататък какво да правиш? Да кажем, има нужда от ремонт в къщата ти. И струва ли си ти да си дадеш така здравето, да шпакловаш, да шкуриш, там да дишаш прахоляци, да режеш с някакви шумни уреди, нещо да си увредяваш слуха или да си викнеш човек, който си има всичките там не апаратури, а инструменти, който с това се занимава, прави си го качествено и ти свършва работата и оттам нататък ти си можел да си четеш, да си спортуваш, да си правиш нещо за душата, което е интересно за тебе. Също това е твой избор. Друго, което може да се замислиш е да се замислим. Пак казвам, хората, които не сте стигнали още това ниво, може да го стигнете, но си трябва як труд в началото. Нямате избор в началото. В началото трябва да работите, дори да не харесвате, каквото е да търсите и да спестявате и да дигате тези години. През 10 дена, ако щете, през 2 месеца, до 2 години и дигате нагоре. А, Друго, което когато стигнете, ако говорим за вдигане на левела и цялата идея на канала да сме по-добра наша версия и нали, по-качествен и хубав живот да имаме, няма как да не минете през някакъв тип финансово спокойствие. Ако нямате, вие няма да имате време и спокойствието да седнете, да четете, да медитирате и каквото и да е друго, което повечето масовката хората нямат време за това нещо, защото в акъла им е основно да изкарат пари и след това да имат някакво краткосрочно удоволствие, което малко като животните се получава, без много мислене години напред, в един омагьосан кръг или рат рейс, както му казват, и много трудно да има излизане. Но има ли някакво финансово спокойствие? Оттам нататък нивото продължава да се вдига в тези другите 8 сфери на богатството, за които говорихме в по-предните, в едно от първите видеа в канала още. Другото, когато имате повече спестявания, освен как да си управлявате времето и дали да напуснете работа, дали ви да справите ремонтите или някакви други неща, или нещата, които ви харесвате, които може и да ви носят някакво допълнително заплащане или не, е да си прецените кое за вас е важно. Свободата ли ви е важна или сте свикнали на висок стандарт и обичате да харчите повече. Защото ако свободата ви е важна и стигнете до 3 години, които живеете по-скромно, тези 3 години, ако искате да живеете по-ларш и да харчите повече, могат да паднат на една година по вашите сметки. Може в един момент, ако стигнете много години, 10, 20, 30 години, но пък вашите години напредват, вие може да удвоите сумата харчове на месец, но по този начин сваляте, да кажем, от 20 години сваляте на 10 години време. И вие може да си прецените, като тук пак няма универсален съвет за всеки, дали да продължите да вдигате нивото, да мислите за скъпи играчки като спортни автомобили, да кажем, някакви изгъзици, които света предлага много такива неща с рода на да кажем, някакъв хотел в Дубай за $1000 на вечер с златни тоалетни, знам ли там какви други неща, които Дубай е едно от местата, където наистина имаш пари, има къде да си ги изхарчиш. Дали това е важно за вас и искате да стигнете до рентване на яхти и на някакви подобни неща, защото ако е така, ще трябва да се давате още дълго време зор, ще трябва да дигате финансите за сметка на времето ви и за сметка на свободата ви, за да стигнете до това нещо. Другото нещо е пък обаче, ако прецените, че свободата ви е по-важна, в един момент може да не си давате чак толкова зор вече, да живеете по-скромно, да не ходите на ресторанти толкова скъпи, но пък вие да си управлявате времето. И по този начин вие може да правите, да стигнете до мечтаното хоби,
да завъртите нещо, което ще са нужни години да го монетизирате и няма да го правите основно за монетизацията и да ви идват някакви пари, а просто защото харесвате да го правите това нещо. Да кажем да си рисувате картини, да си отворите галерия, YouTube канал е нещо такова, което е по-неблагодарно и много време трябва да се отдели преди да се завъртят нещата. А, хиляди други такива хобита и варианти може да имате, където да се насочите в тая посока, когато не сте на зор да работите и да вадите пари и когато сте излезнали вече от този rat рейс и става много мисля, че е интересен живота тогава, особено ако знаете какво да си правите с времето и го управлявате правилно и не залитвате в грешната посока с някакви опияти, хазарти и такива неща, където такива изкушения дебнат от всякъде, но с тях много бързо пак може да се върнете към реалността и към пак продължаването да се бачка до финала. Моята гледна точка, и аз съм ги усетил тези неща, като в някой момент ги усещам повече, в друг по-малко. Моите години или месеци, или понякога повече години, понякога по-малко са в доста волатилен инвестиционен клас, където сме малко така на влакчето на ужасите, където в един момент се видиш малко така като по-богат, в другия момент всичко пак пада надолу и пак трябва да се чака повече. Но с годините съм се научил вече да изглаждам малко по малко така цялата тази волатилност и мисля, че направил съм си изводи така от предните криптоцикли, това визирам като инвестиционен клас. Хубаво е да се добавят и други инвестиционни класове вече с времето, пак проучването се е изцяло ваше, защото всичките те имат някакви предимства, недостатъци. Друго, което хората в биткоин, например, с голяма част от хората, които са го разбрали в дълбочина и са видели в миналото по графиката, че биткоин има средно едни 40-50% на година средна доходност, която се компаундва. И ако наистина вярваме в тази инвестиция, ние няма как да започнем някакъв бизнес и да бим тези проценти. Трябва да е някакъв топ технологичен AI, супер такъв стартъп, където да избием рибата направо с много силна доходност. Шанса за това нещо за мен поне е нула. За вие, ако имате някакви специфични знания, може да е повече. Но с биткоин става много трудно вече да се конкурира с неговата доходност, която ще пада с годините. Може да стигне до 30, до 20%, но това са следващите 10-20 години, което мен предостатъчно ме устройва. Нали, пак ако не изпадна в изкушенията да продам този биткоин, да го заложа за други по-рискови криптовалути или да мина в някакви други инвестиционни класове или просто да си пътувам и да си харча, което също е нормално. Това също променя мислите за това какво да се прави с времето, знанията ни, които имаме за инвестициите. Средната доходност на инвестиционните класове преди биткоин е по-ниска, далеч по-ниска. S&P имоти ни дават, да кажем, 10%, 15%. И рентата и увеличението на цената на актива. Там по-лесно може вече да се конкурираш, ако искаш да започнеш бизнес или да работиш пак, ако ти е по-хубава професията. И така, опции наистина много. Това са някакви мисли, които пак са много важни според мен. Както предните видеа говорихме, къде да живеем, различните форми на богатството, за децата, където си говорихме, какво наследство да им се остави, и всякакви други теми, свързани с здравето, с храненето. И те първа още много теми има за изговаряне, или поне така си мисля. В един момент може да се изчерпам. Но това пак е нещо доста важно, което когато стигнете, надявам се да сте стигнали, това да са ни проблемите като цяло. Да мислим какво да правим една, две, три години, ако имаме инвестиции. Живи и здрави, то е ясното, че това е на първо място. Ако това го нямаме, инвестициите се тая, но нали, ако всичко друго е наред и сме стигнали до това положение, със сигурност ще е полезно да си отделим време и да си помислим върху тези въпроси. Да очнеем ли? Няма ли, ако прекалено много очнеем и стигнем до прекалено големи пари и караме много скъпата кола и живеем в много луксозното жилище, струва ли се риска към награда? Тоест, ние ще отделим много време още, за да стигнем до това ниво,
дали се струва, дали няма да имаме повече стрес, дали няма да си изгубим по-младите силни години. Другото е пък, ако сме стакнати, ако сме хванати пък в нещо като капан между това да сме твърде бедни, за да живеем мечтания живот, който искаме, но пък имаме свобода и това също дали е смислено за нас. И тук пак казвам, няма универсално решение на нещата. Зависи вие колко високо гледате в живота, какво на вас ви трябва за да се чувствате вътрешно добре. И в повечето случаи, като че ли чак толкова много пари не са нужни. Парите са супер важни, на 100%, както казахме, те са основата на а, да имаме някакво финансово спокойствие, да минаваме да правим следващите крачки, но там някъде трябва да се намерим и лимита с тях и да започнем да се наслаждаваме на живота до толкова, доколкото да не стигат след това инвестициите, които сме направили. Това е. Чао!